отново на малки екран. Добър вечер, Христо, Мария и Иван. Всичко забравете, било какво било. С нас сега бъдете в клуб НЛО. Много години бях с Ванечка, Стойка и Донка. Не сполучих с брака в чужбина и с мечтата за малка японка. Ванечка е малка, ще си взема, чарата е ни много е ни... Левът български още си страда, даже в футболата вече е в криза. Не заминах и екса Канада, просто те не ми дадоха виза. Да ме прощава. Благодаря ти много, мила. Пардон. Моите марти и бивши любими още лъжат ме с фрази крилата. И крадях вече, Боже, прости ми. Но спасяваш ме ти, адвокате. Аз съм просто артист, аз съм майстор. Всеки ден кръг ще ме гони. Всеки ден ли е петък 13-ти? Петък, петък 13-ти е. Ла-ла-ла-ла-ла. Ех, защо аз си нямам калашник? Казала правен, значи го бива. Да застрелям и спомени прашни. И тази действително вдива. Ех, защо аз си нямам калашник? Казала правен, значи добива. Да застрелям и спомени прашни. А и тази действително вдива. Бум, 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 ще си купя автомат. Как бързо минават годините. Ех, майка му стара. Старшинка, разреши ми да се обърна към теб по личен въпрос. Говори, Рожбе. Говори, Първолет, Кръколче. Старшинка, каня те на прощална вечеря
по случай за три закриването на строителни войски. Първолет Каракочев, Рожбинко, външно усещам трагедия, но отвътре чувствам някаква радост в тебе, душко. Прав ли съм? Напротив, Тършинка, разкъртен съм от страдание. До такава степен, че ми се изправиха очите. Написал съм ти едно прощално стихотворение. Искаш ли да ти го кажа? Чети, Рожбе, казвай, душко, всичко вече поемам. Тръгва влака, Ленчеле, тръгва влака. А след влака бавно тръгва трудовака. С Богом, Валяк, с Богом, Стършинка, ще се изгубим в гъстата мъгла. Ти ми беше в моя светлинка, грижа в делника, лопата, права, крива. Всичко, Стършинка, ми беше, ала си отива. Много хваща, нали, Стършинка? Постигна своето, Каракочев, постигна го. Успя да унищожиш нашите родни трудовашки войски. Стамбулийски насъздаде ти на довърши, душко. И сега всички гледат на тебе като, не като на Първолет Каракочев, ами като на АЕЦ Козлодуй. Къде ще се състои прощалната ни вечеринка? На плаца, Стършинка. Добре. Правостоящи. Да, там съм ти навъртел някои неща. Ако искаш, мога да ти кажа менюто. Сподели ми го, душко. Направил съм ти от твоята любима салата джерманска кавица с сос барикадите. Има за коктейл. Съм ти направил коктейл генерал Пешлеевски. За второ има кистета с черен сос лимпопо. Сос е малко попопо. Също така има за тебе тъмна бира тип Фатмак и червено вино от твоето, Валяк номер 5. За десерт има крем Синдик и торта Плодове на демокрацията. Всичко това съм ти го забъркал в бетонобъркачката. Добре, Рожбе, хайде да вървим, Рожбе. Да вечеряме, дръж ме да не падна, душко. Държате, майко. Хубав човек си, Рожбе, ще се оправиш с тоя фейс. Все някъде ще се оправиш. Ами, Стършинката, къде ще се дени на майната си, душко? Не страдай, майко. Ти, майко на ротата, не бой се. Щом сме двама, страшно няма. Дай да запееме нашата. Добре, душко. Малкото прозорче ти не дей затваря, градски, селски, околийски, и напиши писмо на стамбулийски. Любими, чули? В централна баня ще прави общината заседания. На срещи там ще ходят общинари. Ах, виж, сълза по бузата ми пари. Остана там, в банята централна, една любов красива, минерална. Една любов клокочеща, гореща, способна да свари казан със леща. Лежахме с тебе в мраморен басейн, като в двореца на Садам Хюсейн. Ах, спомени, излишни мои, лански, за вас не знае Стефан Софиянски. Съобщена на прес-центъра на МВР. Току-що на граничния контролно-пропускателен пункт Калотина,
беше заловен контрабандист на спирт. Това е Еме на 48 години от София. Обърни се. Обърни се хубавичко, когато видят хората. Защо бе граждан? Я кажи сега. Какво се опита да внесеш контрабандно в Република България? Четири сливовици. Големи. Друго? Един литър червено вино. Две бири княз Милотинович. Един малък виняк. По случая е образовано следствие и утре той ще бъде предаден на прокуратурата за бързо съдопроизводство. Благодаря за вниманието. Ей, защо родих се мъж на пет? Мога ли жена да стана? Хубави момчета, ще ме качат в БМВ-та, само кръц и сълчена. Кефти Мария, кефти Виктория, Афродита. Става магия, страшна история. Запитах се веднъж, мога ли жена да стана? Ще ме ухажват хубави момчета, ще ме качат с бебета, а само кръд, вау! Здравейте, уважаеми зрители! Както виждате и чувате, ние се намираме на Софийското летище. Времето е прекрасно, жужат пчели, слънцето грее, хвърчат самолети, всичко е наред. По нищо не си личи какво особено събитие очаква това летище, а именно излитането на НЛО. Да, излитане. Години наред ние очаквахме да кацне НЛО, но то ни изненада с излитане. От тук ще излети нашето родно НЛО и ще полети за Америка. Достоверността на моите думи може да ви убеди единствено и само нашият кратък репортаж.
сега, когато всички ние тук се развяваме байрака и с тази огромна братска страна на неограничените възможности, една сладка гордост изпълва сърцата ни. Защото разбрахме, че в едно отношение ние българите сме стигнали американците. Че? В какво отношение, бе, братя? Ами той, че както у нас, така и в Америка, понякогаш бият негрите. Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. Отново сме заедно и дойде време да научим верният отговор на нашия пътно-транспортен казус от миналото предаване. Нека си го припомним накратко. На едно равнозначно кръстовище стояха с включени светлинни и звукови сигнали 4 депутатски мерцедеса. В първият пътуваше представител на мнозинството. В другите два представители на малцинството. А в четвъртият се возеше отлюспен от своята парламентарна група независим депутат, но явно симпатизиращ на депутата от мнозинството. Както и миналия път, и сега получихме много писма с любопитни и оригинални отговори. Господин Пламен Цветков от Плачковци казва, че първо трябва да премине депутата представител на мнозинството. Защото, твърди той, все пак тази поправка закона е направена с гласовете на мнозинството. За съжаление, това не е верният отговор. Госпожа Цеца Божурина, тя ни пише от Ливорно, твърди, че първо трябва да премине независимия депутат. Тя казва така в своето писмо. Неминуемо при създадената пътна транспортна ситуация ще се повтори ситуация от парламентарната зала. Тоест, малцинството и представители на мнозинството ще почнат да се джанкат, да се карат. И през това време, отлюспения, т.е. уж независимия депутат, трябва да се промуши. За съжаление, госпожо Божурина, и това не е верният отговор. Защото след като са го отлюспили от своята парламентарна група, това предполага, че този, така да го наречем, народен представител страда от известен недостиг. И естествено няма да се сети да се промуши. Господин Георги Николов от Плевен твърди, че и четирите депутатски мерцедеса трябва да тръгнат едновременно. За съжаление, господин Николов, вашият отговор не е верен, защото рискуваме да стане автопроизшествие. Ако хипотетично продължим тези разсъждения, ще видим, че в България има 180 326 подобни равнозначни кръстовища. Тогава нищо не пречи в определен момент на 60 подобни кръстовища да се заклещат всичките ни 240 депутати. А това означава да се парализира мозъкът на нацията, българският парламент. Госпожа Костадинка Окомушева от Пазарджик казва, и четирите коли трябвало да останат по местата си и огън да ги гори. Госпожа Окомушева, а после кой ще ги плаща? Пак ние. Това не е отговор. Интересно е това, което ни пише известният наш белетрис Христо Калчев. Ах, господин Калчев. Той предлага броят на депутатите да бъде увеличен двойно. Тоест, от 240 да станат 480. И ако евентуално се породи подобна критична ситуация и 240 депутати бъдат заклещени по кръстовищата, останалите 240 гласуват спокойно законите в парламента, т.е. вършат си работата, за която са пратени там. Това обаче, господин Калчев, е неприемливо. Но някой ще каже защо. Ами защото просто би утежило и без това оскъдният и републикански бюджет. Представете си нови милиони за мерцедеси и така нататък, и така нататък. Но, много е интересно предложението на инженер Станислав Койчев от Бургас. Той ни пише. Предлагам броят на депутатите да си остане същият какъвто е досега, т.е. 240. Само че в денят на техният избор народа да ги зазида в залата на парламента. По такъв начин никой няма да има право да излиза от там
и те ще стоят и ще вършат спокойно своята делова работа. Освен това, ние значително ще облегчим републиканския бюджет, защото ще спестим милиони от мерцедеси, ще спестим пътни, квартирни, ешмедеметъчни и прочие, все депутатски надбавки. Затова верният отговор дава инженер Койчев. Той предлага 4-те въпросни автомобила от нашия пътен казус остават на кръстовището до изтичане на сегашния депутатски мандат на пътуващите в тях. Искам, мила мамо, в София да ида, мойта мила Донка, в София да вида. Още ли ме помни или ме забрави, вече 2 години как ме изостави. Хей, брей, Донкеле, качвам се на влака, пуф-пам, Донкеле, лака-трака-трака. Ето, че пристигнах мален на перона, липсва ми портфейла с цели 10 бона. Въх какво да правя, казвам се в трамвая, тъй като адреса зна Донка зная. Чук-чук, Донкеле, мое ли бебело? Хей, брей, ганчеле, как е наше село? В наше село, Донке, всичко е законно. Ми сме в положение ликвидационно. Затова избегах тук при тебе, Ида. Мое първо либе, Ида, да те вида. Хей, брей, Донкеле, искам да те гушна. В леглото, Донкеле, дай ми да се мушна. Дай ми да се мушна. Днес, когато и ние си развяхме байрака сред великата братска страна на неограничените възможности, човек се чуди защо ли и у нас се хаби излишна енергия за кавги, спорове и разправи. Едната страна да твърди онова, другата страна да твърди това. Време е и ние вече като американците да осъзнаем. Глупаво е да се противопоставяме един друг. Много е тъпо непрекъснато да вземаме нечия страна. Абсолютно си прав. За какво ни е на нас, българите, да взимаме нечия страна? Като просто може да емигрираме в нея страна. Пиши там. Дядо Рангел. Дядо пенсионер. Биженет. Пиши го по-вашему. Рефиджу. Рефиджу. Рефиджи. Пиши там. Все говори глупости, бе, Рангел. Учени не го слушай съвсем из купе. Не са губи. Виж кой е добро момчето. Гледай му светът очичките. Това ще направи работа. Не слушай бабата, пиши там, пиши. Биженец съм, от тъс бягам, не от тъс. Тръм. Не го слушай, момче. Сега ще обясня се. Отиваме при едни наши познати българчета. При тях тъй да се устроим в... Маро, не дей тъй му, бабра, ще вземи да разбере къде отиваме, ще направи ложа на момчета нашите. Не дей, не го виж тъй остро, за да гледа. Виж го. Виж я. Отиваме в Америка и искаме Америка, защото много ефтино при вас, бе. В София е на 92-ро място по скъпотия. А пък ние искаме да дойдем да си живеем в Сиатъл и... Ко беше, ма? Усополис. Да минем Усополис. Да живеем, защото по-ефтино от София. Пенсиите ще стигат при вас. Пиши, момче, айде. Да, кажем му сега, що искаме в Флорида да идем. Във Флорида отиваме, там ще правим къща, много ефтино ще ни излезе, защото пясък много има без пари. А па ние си носим цимента, ей, цигли еми тук, мертеци има, всичко сме. И цимента, нали го взимам? Взял го. Една турбичка цимент. И ламарината. Ламарината и няма. Къде е ламарината, ма? Е,
цента турба къде е? Къде е турбата? Не виждам турбата, ма! Маро, няма е турбата! Няма да има, като ти казах да взема самолета горе багажа ти. Сега ни откраднаха пилотите, глава дебела ни откраднаха ламарините. Вие и швейцарци те кръжат, маме. Какво ще покрием къщата сега, Рангеле? Няма да я покрием, ще направим една баракичка. Без покрив ще я караме. То тъй не се почва лесно в Америка. О, първо се прави една баракичка, след това ще направя един кокошарник. После ще направим една кочина. Като да фани носталгията, тъй да миниш покрай кочината, да лъхне малко и да ти мини носталгията. Ну, е хубаво. Кочинка може. Кочинка, тъй, може би, те нашите момчета там у Флорида палаци се дигнаха 300 души българчета. Ние при тях отиваме момчета и сме с връзки да се устроиме покрай тях. Мах, не трябваше развалиш работа. Гледай остро, зе да гледа, значи, защото... Е, кой ще мълчаме? Ще напуснат. Хайде по-бързи, момче, че ми съхна, мушкатото ми съхна. Хайде, де, сумати народ са и сули, нас няма да напуснат. Ще напуснат, бе, Рангеле, ай стигат. Виж го как хубаво нагледа. Гледа, гледа, майче и нещо. Стоп! Excuse me. Do you speak English? What is this, Bulgaria? Motherfucker! Наше село кучета не лаят и дори петли не кукуригат. Хора в него вече не живеят и дечица весел плач не вдигат. Няма кой за стряха да миле и в огни ще въглен, че не тле. Село мое, село опустело, някога животът не кипяле. Мрак се спуска дъриш под забрава и за тебе спомен ми остава. Мрак се спуска дъриш забрала и за тебе спомен ти остава. Тъжно гледа празните му къщи, дворове с бурени обрасли, ветровете тежки порти блъскат, гонят се из улиците прашни. Ветровете тежки порти блъскат, гонят се из улиците прашни. Село мое, село опустело, някога животът те кипяле. Мрак се спуска дъреш под забрава и за тебе спомен ми остава. Мрак се спуска дъреш под забрава и за тебе спомен ми остава. Село мое, село опустело, някога живота в теб кипяле. Мрак се спуска дъреш под забрава и за тебе спомен ми остава. Забрава, и за тебе спомен ми остава. Днес, когато и ние си развяхме байрака сред великата братска страна,
на неограничените възможности, не можем да поумеем защо аджба най-големите американски специалисти и диетолози вече 10-та година препоръчват на българина ряпа да еде. На мене изключително много и евентуално също ми харесва, че оставам в Америка. Ма просто така ми харесва, че ми харесва. Обаче трябва да се парясам с жената. Защото като станеш американец и моментално ставаш чичо сам. В смисъл, оставаш си сам. А пък на мене ми предлагат да се кандидатирам за президент на американците. От един щат ми се обадиха. Щата Кънефтикът. Къде? Кънефтикът. Той е на мое име кръстен. Щата. И ако тяхното местното СДС ме подкрепи, ще се кандидатирам за президент. От Кънефтикът. Да. Аз съм се накъцал в един билдинг и съм се разположил в този билдинг така най-предразположително. И изведнъж дрън-дрън телефона дигам. Бил. Бил Клинтън. Жоре, вика, ти ли си? Аз си викам на акъла, само ти ми трябваш, така се бях опънал, така лекичко, като меча кожа пред камина. Аман за ман, вика, много ми трябваш да ми помогнеш, виждаш каква криза изпаднах, да вземеш, вика, да се ожениш за Моника Люински, да се ожениш, да спрат слуховете, нали? Викам, не може, как аз, нали, съм женен. Той вика, е, че и аз, нали, и аз бях женен. Дали, какво стана? И след малко ми звъни и Моника и тя вика, дай да сложим точка на тези слухове за Бил. Та сега малко трябва да ходя пак да се накъцвам в билдинга, защото ще дойде Моника. Абе, Америка! Трябва да я приемеш такава, каквато си е Америка. Тук в Америка всичко им е в повече. Ето за жена ми в България се казваше Янка. А тук всички американци са Янки. Ма това мъже, жени, всичко Янки. И ми е много трудно, като... Вчера ходих на предизборни кампании в едно ранчо. И ме подкрепиха хората. В Кънеф. В Кънефтикът. В ранчо. Да. Там си бях на кампании. Да. Два галона уиски така ме подкрепиха и една крава първискиня ме дадаха и за изпът на версия 8 кила шарлан. Какво? Олио на английски. Та... Сиде си както обикновено в един билдинг. Сега няма да седа някъде, смееш се. И телефона пак дзър-дзър-дзър-дзър, дигам. Ало, казват, мистър Мамалев. Ама на чист американски му казват това. Yes, казвам, плиз, ако обичате. Аби казва, спечелили сте 20 милиона долара от едно казино в Лас Вегас. О, че как така, викам? Хай, чека! Ми викат, Америка, трябва да я приемеш такава, каквато е. Америка. Ходих да гледам Белия дом. Така да някаква подготовка да си направя. Да. Евентуална. Ако се нанеса вътре. Да изберат. Да, от Кънефтикът. Щатът. Хареса ми, но така вътрешно ма гложди, така една мисъл, ако ме изберат, да взема да се
на стена в Американската художествена галерия. По-някак си ще ми отива, може би. Е, тая бутилка уиски я нося от България. Оригинално е. Ти сам си го правил. Не бе, в Пазарджик правят и е много е вкусно. И викам да се почерпим, да си спомним за България. Хуба си моя гора, миришеш. Тези сандвичи са ми от Тексас, от щата, и главно от Далас ми ги подариха избиратели. И ми обещаха на тръгване, който не гласува за мене, ще го разстрелват. Тия чашки са ми от CNN. Лари Кинг ги изпраща. Да се почерпим. Налей. Америка, трябва да я приемеш такава, каквато е. Ще търпим. Не бе, понеже много ми е странно от това, че и аз всички стават янки. Да, Янка и значи, Янко. Може да се приберем с някой миг. Аз никога не съм бил в Лас Вегас, сега изведнъж ми казват. Американски миг да си дойдем ми в България. Казват, да, вика спечели. Що ще спечели? Аз не знам. Ами, то имахме един Янко. Аз се търм да кацнем. Да, то един Янко имаше тук. Не като си помисля, мамо, като си помисля, само с малко шанса, с малко труд, можех да съм Холивуд. Можех да съм Холивуд. Емигрант и целник, празник и бърделник, Боже, казал съм далече. Емигрант и целник, празник и бърделник, но е късно, късно вече. Бацали, а give me five, бе, душа! Аз ще те гимнем един five, като ти... Не така, бе, бацали, бе, кари го така е по-американски, бе. Както е у нашата махала у Харлем. Кво го кариш като в Катарли, бе? Айде, стига, бе! Кога дойде, бе, в Америка, кога ти почина гази? Къде ходиш, бе, Чебек? Как къде, бе, по бизнес търчим цял ден като глама, бе. А, търчиш, ходиш, нали? Преди 3 месеца те изпратих да ми купиш цигари. Ти ми се връщаш сега след 4 месеца с 8 месечна условна присъда. Какво става с този нашия United бизнес с Делверта? Абсолютно нищо, never, никога не става нищо с бизнеса. Така ли? Да. Защо да не ставаме? Какво сме объркали? Нищо не сме объркали. Както каза, това съм направил до точката, бе. Е, какво? Бак се жи искал да се задъчи, намерили?